Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Нова усложнена зимна обстановка се очаква отново през почивните повсеместни валежи и дъжд, които с предстоящото чувствително застудяване в почти цялата страна ще преминат сняг. Ще се образува снежна покривка и в комбинация с силния вятър ще има условия за навявания. Максималните температури в последния ден от работната седмица ще бъдат от 12 до 17 градуса, в София около 13. Ще духа слаб в източна България умерен вятър от запад и югозапад. В западните и северозападните райони вече заваля и там още до полунощ се очакват значителни количества, на места до около 35 литра на квадратен метър. През нощта валежите от дъжд ще обхванат цялата страна, а до сутринта в западния предбалкан и по високите полета от западна България дъждът ще премина в сняг. Минималните температури ще бъдат между 8 и 13 градуса, в северозападна България и Софийско около 2-3. Утре валежите ще продължат, на много места ще са значителни по количество. След обяд с застудяването в Западна и Централна България дъждът ще премине в сняг и ще започне да се образува снежна покривка, а по проходите ще има виелици и ще се образуват навявания. С силен северозападен, в източната половина от страната североизточен вятър ще нахлува студен въздух. Температурите ще се понижават и към 14 часа ще са от 0 градуса в западните райони до 16-17 градуса на места в югоизточна България, където преди обяд ще духа силен югозападен вятър и там по-късно през деня ще има и гръмотевична дейност. В планините ще бъде облачно с значителни валежи, които и в ниските части ще преминат в сняг. Ще духа бурен вятър. Ще има снежни виелици, по проходите ще се образуват преспи и навявания. Поради обилните снеговалежи, видимостта ще бъде силно намалена. През нощта срещу неделя валежите ще продължат, ще са значителни, като и в по-голямата част от източна България дъждът ще премине в сняг. В северо-източна България ще духа бурен северен вятър, ще има снежни виелици и ще се образуват преспи и навявания. В неделя ще остане много ветровито. По проходите в източна Стара планина ще има навявания и преспи. Валежите от запад на изток постепенно ще спират най-късно, едва при вечер и в североизточна България, където все още количествата ще са значителни, а виелиците ще продължат. В понеделник вятърът ще отслабне, облачността ще намалее, но застудяването ще продължи. Следващата прогноза за времето е минути преди новините в 18. Приятен следобед!